Аз зато и на Неделчев иска да му обясна. Благодаря на всички приятели, които ми изпратиха клиповете му. Благодаря на всички. Никой няма да намесвам. Бъдете спокойни. Никой няма да му споменавам името. Благодаря и на всички. Виждате, аз какви лайкови правя да се разсмивам, да се смеете, виждате техни лайкови. Какви са, така че... Много се смееш напоследък. Толкова ти е смешно, че чак гледаш оплашено. Вижте, не се притеснявайте да му пишете, не се притеснявайте да се борите против него. Ако почне да говори против вас, и вие почнете също него жалби. Така. Има ли къде деца да ти покажат? Андоне, всичко, което ми изпратиш, това ще бъде преведено от българска преводачка, която работи към полицията. Тук, разбираш, не е така от улицата. Лера Мара, тя ми преведе. Лицензирана преводачка, която превежда за такива съдебни дела, когато има. Щом бай Петко фашистът ти е приятел от Стара Загора, аз те уважавам, пише Теньо Бонев. Измиша. Прати ми го. Аз знам какво иска той. Той иска да ме провокира, да го заплаша. Да заплаши. Ето, имам, че ме плашиш. Замина си в България, че ме плашиш. Няма, аз не те плаша. Вземаш още. Още ще вземеш още бранца. Защо си искаш? Забравих да взема кисело мляко. Знаеш какво готвим с кисело мляко и баничка? Ще го да после да взема хляб и... На две пити тук. Виж ги дали са такова. Те са такива въпроса. Ще взема лук, ще взема. И така ги завива биоризъм. Я не дам искать. Съжалявам за тебе. Йохан Шаров. Също. Да, Манфред. Това е супер добре. Да показваш карта, с останалите страни на карта ще показва. Ти ще седиш, ще не лъжа. Вършна ти му се тук изгледам. Катедрал. Един го пише Едмон Катедрал. Че някой път да разкажа за живота си, отказ от моя живот. Граф, цяла България застава за теб така. Да правят колкото си серии искат. Всичко ще бъде само един.